Попитахме ChatGPT какво би станало, ако динозаврите не бяха изчезнали. Поискахме от изкуствения интелект да развие тази хипотеза, като се обосновава на научни факти. Разбира се, помолихме го да сподели хипотезата по забавен и хумористичен начин. Ето какво ни каза той, след като му зададохме точните инструкции. В свят, където динозаврите не са отстъпвали сцената, изложени на естествения подбор, тези мащабни създания са превзели всяка ниша на екосистемата. От масивните тиранозаври, които са толкова големи, че могат да играят баскетбол с гигантски кокосови орехи, до малките динозавърчета, които са достатъчно ловки, за да откраднат закуската ви докато мигнете. Под сянката на гигантите, бозайниците, които ние познаваме като доминиращи в нашия свят, са останали в страничните линии. Когато си толкова малък, че дори динозаврите те пренебрегват, можеш да намериш всякакви интересни неща на Земята. Те са се адаптирали към живот в тъмнина под земята на този динозавърски свят, като са развили умения като свръхбързина и камуфлаж. За да поддържат тези масивни същества, растенията са се променили, ставайки по-големи и по-устойчиви. Някои дървета са толкова високи, че облаците ги ползват за опора. Не всичко обаче е гигантизъм, има и малки, но изключително устойчиви растения, които са се научили да процъфтяват под тежките стъпки на своите гигантски съседи. Сред тези динозаври, тропеозаврите показват зародиш на интелигентност, което подтиква учените да се чудят. Ако тези същества развият общество, дали ще имат телевизионни предавания за нас, както ние имаме за тях? Възможността за цивилизация, управлявана от динозаври, не е толкова невероятна, колкото звучи. В този свят, еволюцията на човека е една голяма мистерия. Ако изобщо съществуват, те са далеч от доминиращ вид. Може би сме като онези странни роднини, които се появяват на семейните събирания веднъж на 100 години. Ако все пак еволюцията е благосклонна към нас хората и, макар и малко вероятно, сме успели да намерим своето място в този свят, какво би се случило? И така, в света, доминиран от динозаври, изненадващо се появява нов вид – хоминидите. Тези ранни представители на човечеството са малки, но изключително приспособими. Те живеят в сянката на своите огромни съседи, като развиват умения за оцеляване в един свят, където всеки ден е борба за оцеляване. Ако мислиш, че е трудно да се справиш с съседите си, представи си да живееш до тиранозавър Рекс. Добре, а как все пак хората биха съжителствали с динозаврите? Хората са разработили уникални стратегии за оцеляване. Те са изградили своите жилища в високите дървета или в пещерите, за да избегнат вниманието на динозаврите. Техните общества са се фокусирали върху лова и събирането, като използват иновативни методи за избягване на хищниците. Да ловуваш с каменно копие, докато има динозаври наоколо, определено изисква някои сериозни умения. С течение на времето, хората започват да развиват различни технологии и стратегии за съвместно съществуване с динозаврите. Някои по-смели индивиди дори се опитват да доместицират по-малки динозаври. «Имам мечта един ден да яздя велоцираптор», казва един млад изследовател. С появата на хората, културата и обществото също се променят. Митовете и легендите на тези ранни хора са изпълнени с истории за динозаври. Те са както богове, така и чудовища в техните разкази. Изкуството и религията отразяват тяхното възхищение и страх от тези могъщи същества. Климатичните промени и геологическите фактори продължават да оказват влияние върху развитието на живота на Земята. Хората трябва да се адаптират към тези промени, като същевременно се справят с доминирането на динозаврите. Това води до развитие на уникални архитектурни стилове. С възхода на човечеството, двете цивилизации на хората и динозаврите започват да се преплитат по начини, които преди са били немислими. Възможните сценарии за бъдещето са безброй, от научни открития и социални промени до големи конфликти и взаимодействия между видовете. Вау! Благодаря ти, това беше една интересна хипотеза. А вие, които гледахте това видео, абонирайте се за канала и споделете в коментарите каква друга хипотеза бихте искали да разгледаме заедно с ChatGPT. Благодаря ви, че гледахте това видео и до следващия път.